Quack, quack, quack. Не сме трима в момента и мога да си гласуваме доверието. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Roblox, където ще играем Survivor. Преди да започнем, ако искате още на тази поредица, щупете лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също както сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте, че днес от 20.00 съм нажила в Facebook страницата ми, към която линк ще може да откриете долу в описанието. Също така, ако желаете да пазарувате с отстъпки в OZON.BG, може да използвате промокодовете ми HEX21 и HEXPC21. И нещо интересно, което доста от вас са пропуснали, тъй като не са гледали вчерашното ми видео. В него правим раздаване на ето тази мишка. Така че, ако искате да разберете как да се запишете, отидете и го гледайте. А сега ви пожелавам приятно гледане. Монстра, я лай ти! Аз не лая, аз дъскам. Как? Къде ми е робокса? Квак ли айде каза? Квак. Ще съм квакащо куче. Само о, не знам на колко отбора ще ни разпредели, че предния път ни пусна на 3 отбора. Какво е това бунгало? Това е някакво барче. Това е бар! Бикини ботъм! Бар бунгало. Я наши... Чайте... Ооо, намерих си жена монстра, разкари се от жена ми! Не съм... Прогоня! Рейчел! Искам да се разпихна до алкохола, брат. Смъкни, стой. Ах, ти е алкохолик мръсен. Искам да вземеш Рейчел. Значи ще стигна до финала и ще ти предложа брак. Васе, нали знаеш, че най-вероятно момче? Айми, кода такова! Не вярвам. Най-многото отражен. Е, виж, към мен е хори. Това означава, че ми иска повече. Така, БГ Монстър, давайте. Да. Виктория, това най-вероятно е българка. Монстър шефчето. Монстъра и готх гърл. Сини сме. Мене първо. Хайде! А към те, тебе, влизай тука. Що бе, виж, събрах егати на цепа и няма отбор. Обаче накрая никой не го иска. То, пичке, това се движи! Взе инвалид, монстър, е! Взе инвалид, човек! Е, бля, заглавя, взе инвалид подбора си. Той ти си инвалид, леле, вали! А това е паркур! Това е паркур! О, паркур! Това беше лесно, това беше лесно. Да, на този е лесен. Мале, как вали! Можем да обърнем някой. Това е гадно. Ето това, трябва да ми кажеш какво се прави на това, защото мисля, че съм първи. Или май трябваше да го вземеш и да го върнеш, не помня. Let's get started. Айде ми кажеш, какво трябва да правя с тия въжета. Така. Ти го пише. Да. Трябва да съберем всички чантички и да ги стреляме. Само да знаете, има шанс, ако си я изтървете или я забравите в себе си, да ви бъгне, защото един така предната игра ни прецака. Да, помням си. Така че, моля ви се. На един му беше останал в ръката и стои. Айде, ус! Айде, Васе. Така. Тук с джъмп гличваш. Оп! Виж къде си изстрелях! И са, как се взимаш? С кой готов се взимаш? С мишка! Така, давай, аз вече взех една. Аз съм взел. Така, добре, че съм добър паркурист. Така, трябва по някого! Дай, връщайте се! Мале, имаме инвалиди в отбора. Ако не ти е в ръката, да. Оставих. Добре, аз взех втора. Взех нова. Да, останах още 3 май. Е, остана всичко взете. Аз си идвам направо да стрелям. Добре, чай, то подред. Всеки по един ще стреля. Давайте. Всички ги взеха. И сега. Аз съм първи. Добре. Еми, опити се ги нацелиш. Как се хвърля? Задържаш. Пуу, нищо не оцелих, да му се не види. О, аз ти хвърля. Давай, Фокс, давай. Фокс, 2 минути има. Давай, ти в началото. Браво. О, оцелих едно. Така. Давай, ти в началото, защото по-лесни. Те почнаха да стрелят, между другото. Аз не ми дава да стрелям. Чакай бе, това не го хвърли. Леле, толкова направи. Добре, те не са оцелили нищо. Аре бе, Вики! Вики! Айде, да, оцели! Пъка. Махна я, супер. Денис е. Да, Денис. А, чакай, какво? Аз съм следващия, аз съм. Какво? Така. Брат, даде ми да съм аз. Аз от подалече ли трябва да стрелям, какво? Какво стана бе? Защо ми взема бе? Бъгна. Няма. Това беше, спечелихме. Спечелихме с... Няма да кикваме, ние спечелихме. Само дето ми изтровихте нервите, брат. Това е интересно, за първи път във вода. По-скоро такава вода. Това изглежда по-лесно от предните.
Ми, сега ще видим. Има да, някакви купи, там, пак ще се стреля май. Трябва да ги карам. Да стреляме, не бе човек. Писа ми от тия допуск, аз не знам как се стреля. Окей. Okay. Аз тръгвам наляво. Не. И аз нямам. Смисъл? Да... ще има размяна на отборите, целият отбор почти е напуснал другия. Не, то само ще ни разпредели на случайен принцип. О, те двамата лев нафа. Да. Е, виж, ето е магиосничката, която бях. Тя е сафари жена по-скоро. Сега ще ни разпредели на случайен принцип. Само да посме... Аз! Чао, момчета! Беше ви приятно. Защо? Защото други двама от отбора от техния отбор се махаха. Брат, пусна ме срамда ми, това не е честно! Чакай, Васил при мен е още в нашия отбор. Да, сега ще се махне. Окей. Няма да коментирам. Аз съм сам с непознати. Вие сте поне двама. Но Васил знае как се хвърля, аз през живота си не съм хвърлял в тази игра. Това предното не беше хвърляне, аз разучах контролите и я пак не ги разбрах. Фокус, губим го. Не можем да хвърлим, Васил може. Така. Аз мога. Не, ти не можеш. Добре, дано сте разбрали какво трябва да правите, защото... Аз точно целихме на път. А! Моля? Трябва да се пува. А, трябва да пуваме. Боже, аз си към ще трябва да прави. Давай. Оп. Мачай, ние трябваше да вземем някаква топка ли? Да. А? А къде е тази топка? Аз не съм. Аз не виждам така топка. Тайна? По дъното. А вие ги изчакахте да потънат ли? При нас нямаше въобще топки. Имаше, на всички имаше. Така, аз съм взел две вече. Трета нося. О, боже, само аз и още един пич играем. Не мога да повярвам. Муква и ние до сега не знаем какво трябва да правим. Е, там е последната топка, отивам за нея. Зека я, давай, връщи. Добре, нашите знаят какво се случва, взехме всички топки. И ние също. О, не. Това ще боли, това ще боли. Не, топката е в тая. Мале, как скочих. Давай, слагай я. Добре, започваме. Не пипайте, редовете. Ей, то наше не оцели. Давай, момиче. Замърти се. Пацу. Хайде, бе. Моля ти се! Не. Хвърли бе бавно развиващо момиченце! Ливна! То се отказа! При нас никой не хвърля! Добре, при нас никой... Аз хвърлям! Чупено е, букук! Така! Не, това ще бъде... Айде! Айде една точка за нас! Ус! Ще убия Фокс! Мене! Ти какво направя? Нищо и ти не направи нищо! Две точки! Аз бях по-близко. Не беше. Бях пъти. Давай. Пъти. Вътре ли е? Това означава, че не е близко. Айде давай ми на мене, аз трябва да изпирам. Тос не го оцеля съм. Ей, там ще хвърля сега. Айде. Време за поправка. Тета! Удари! Точно го вкарах в средата. Давай монстър. А гледа монстъра. Ей, то наше не оцели. Аз съм след това. Една точка, браво. Василе! Мари, кажи ми как се стреля. Кажи ми как се стреля. А, не може в един и същи да се оцелва. Това е гадно. Да, ти е тъпо. О, вкарахме една точка. Не мога да повярвам. Муквай, бе. А, не го оцелих. Не го оцелих. Аз я вкарах. Това беше много далеч. Давай, карай сега. Не може същото. Брат, нашите съкват. Не бе, вече загубих. Монстър. Брат, това не работи, то не работи! Не виждаш къде ще ти падне скапаня букук! Скапана ще му... Не, виждаш. Давай, нас, бързо! Нямаше представа колко силно ще го хвърли. Не, то не загубихме. Чай, искам да вкарам. Аз ще кикна Виктория, брат. Ей, тъмън! Кикнам Виктория. Браво, бе! Тутем! Чай, хинт! Брат, то ми го дава на място, където няма какво да чукам! Няма какво да чукам, вика. Аааа, лабиринт! Добре, това ще е много интересно. Добре, да сме всички на first person. Добре. Вдясно, вляво! Добре. Да те пусне, на къде си тръгнеш и да гледаш и да не гледаш. Искам да огледам!
Няма да ти дадат. Е, то така може. Аз си нямам представа. Какво се прави? А, чакай. Аз намерих на къде ще ходя. Чакай. Safety or advantage? Искам advantage. Ама как? Добре, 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 аз си намерих веднага изхода. Моля. Тъпото е, че камерата не е на first person, така е много лесно. Май. Е, така, малко по-трудно. Шадла, аз ще възползвам от твоите знания. Стигаме, брат! Не, съжалявам, стигаме, брат. Всеки, който знае как да играе. Аз вече взех едно. Те стигаха преди теб, Василе, много знаеш. Да, аз взех едно. Да, защото се намери лямо по-бърз път. Мисля, че както и да тръгнеш, винаги ще стигнеш до една от целите. Той е лабиринт лесен, така че да. Той е лабиринт лесен, ама е до време и кой колко ще достави. Виж го, Фокса, първи достави! Да, за жалост. Хайде, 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 отивам този път за нещо друго. Ще видя на Васил къде ще тръгне. Стига, бе, брат, бе, стига си ходил по мене, бе! Ама, да ти казвам, ще видя къде ще тръгнеш, да не отида към тебе, бе, тапунгер! Опа! Това не е насам. Лошо, аз се забавих. Ама, монстър е реално, като следиш Васил, няма да стигнеш до никъде. Фокс, ще те мютна за целия ми клип. С колко сте? Факъп. Аз вече оставям второ. Факъпнах те, ще забравя. И аз нося второ. Аз вече го сложих. Факъпнах този последния си завой и изгубих. Що не ми дава? А, взел съм го, взел съм го. Ох, аз се забавих с това. Абе, достави го, бе. А, така. Отивам за жълтото. То ще е само един. Ще ме мине, Фокса ще е преди мен. О, не. Фак бе, човек. Това май няма да го печеля. Има човек с 0, това ме успокоява, ама аз съм с 2. Еми той ще бъде кикнат. Така, добре, айде поне сме 3 в момента и мога да си гласуваме доверието. О, не, аз... Абе мини бе, човек, аз съм мога да си оцеля пътя, нека дърник. Мене ми остава само още едно. Лошо? От тука беше пак. И на мен ми остава едно. На мен е 2. Остава ми червеното, ако не се лъжа, да? Червенкото. Това му се не видя. Така много лесно! Беги, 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 беги. Хайде, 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 хайде. Череното май е най-трудно. Или пък е най-лесно. Това вече го взех. Да, най-лесно. Той е най-далеч. Монстърът ще го спечели. Не, Фокс ще го спечели, той е преди мен. Ми няма смисъл ние да ходим. Освен ако не са повече от един. Аз всеки момент ще стигна. Да, пак казвам. Аз също го носа, аз съм готов. Фоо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 oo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 
аз се оплетох. Еми, трябва да чакаш всички. Две минути и нещо. А то значи не само един. Леле, колко са бе? Ами, Васе, ти си пети. Идвам. Първото хвалата успе да го направи първи. А, не, чакай това другия. Готов съм. Тоест, брат, я ми кажете, тук има ли какво да чукна? Да. Аз мисля, че за този рунд ми го даваш и свикам, е гати уейста. Ето, намери го! За кой вотваме? За мистър Блек, да. Трябва да предложа на Викито все пак. Гледай, аз отивам за сличето. Има последно. Това показва кой е изгонен. О, джунгла, как е тази джунгла? О, това съм много добър! Това бих монстъра! А, това е дето трябва да цъкаш цветовете. Да. Аз на тя съм много за едно бавно ги пра. Така. Я да видим. Палма. Не, мисли, ето така, оверкликвам го. Аз съм готов. Аз... Пак оверкликнах. Хуууу, тия двамата си заминах, хайде ус! О боже, Василе, как го правиш толкова бързо, бе? Не мога! Дай, извинете ми, спусна.
GG. Аз левкам. Левкам. Изпусна ги. Целият първи ред. Факътна. Да, не, аз не мога да го правя това. Аз наистина просто съквам на такива глупости. Готов съм! Не мога да, брат, просто го навик съквам! Аз съм го съвам. Монстъра замина. О, боже. Въз ще ме бие, той е много бърз. Бате, как ще съм на скамейката? Не мога да го правя, защо е толкова тъпо, е! Не мога да си мръдна мишката, аз съм... А като почна спамя и... Майка ти, поема тия. Овъркликнах няколко пъти. Аха, аз буквално на всяко едно го овъркликнах. На мене нещо ми забива. Не, аз го овъркликнах, защото ми забива. Пак го овъркликнах. Аз съм готов, а не? Готов съм. Не, може, аз... Мене няколко пъти ми забива и не зарежда това. Добре. Трябваше 10 минути. Мачкай! Съжалявам, господине, ама с тази прекрасна усмивка на лицето трябва да се сбогуваме с вас. И сега ще струваме монстъра и го вътваме. Този е първи! Направо го! Направо да го ще пъти, обате! Горкото басхесо. Да. Добре, брат, имах надежди този тапанар да направи точно това, което... Защо за мен да... задник такъв. Чакай! Кой е да вотна за мен? Не знам! Кой ли е, Фокс? Кой ли е? Чакай, двамата ли вотнахте за мен? Чао, Фокс! Ебава! Не сме трима в момента и мога да си гласуваме доверието. Аз гласувах за тоя бас! Аз гласувах за Фокса. Значи той е гласувал, мате! Чакай, кой е вотна за монстъра тогава? Не знам! Аз гласувах за Басхесо! Басхесо е гласувал за... Чакай, кой е гласувал за мене? Кой още? Не знам. Добре, what? Монстър е! Или си си... Нали знаеш, че сега съм жури? Монстър е, нали знаеш, че сега съм жури? Ще видим кога ще спечелиш. И ще ми помогнеш! И ще ми спомогнеш! Басе, честита победа! Мерси, Фокс! Брат, не! Монстър, ти си бил голяма гадна, брат! Не забравяй, Басхесо е гласувал за мен, аз и Фокс и Расел сме гласували. Оооо, отиваме на финала! Ти си нещо ненаред. Нашият прекрасен финал. Я гледай колко публика! Това е тази, бе! Ама чакай! Това е... Той може да някой, който е жури. Не, само ти си журито. Ти си журито. Да виждаш, че сега... Фокс, аз предлагам, за да най-честно не гласувай с нищо ти. Аз не гласувах за никой. Забрах да вотна. Или го е направил на рандом, или е за Васил, защото мишката ми е... Добре, айде да видим, айде да видим. Така. Сега ще каже той човека. First vote. Е, той е единствен! За кой е рандом вота ми? Файна! За кой е вота ми? Аз сега не вотнах. Shadow без нищо, аз съм сянка! Трябваше да го покажа обаче. Пише да, Shadow. Да, ще спре да подскача, човек. Така. Поставяме в лидерска позиция. Еми, Васе, ако си вотнал за мен, обаче ще убиеш ти. Не съм, бе, брат, не съм! Вотнал е за теб. Какво се прави? Виж го как се прави. Аз не съм освен като тебе. Освен ако не е вотнал за мен. Освен ако така, не е виж, монстъра не получава нито една точка. Ще получа, не се монстъра ще получи една точка, защото има най-много вотове за него. А, монстъра получи една. Едно, две, три. Точка. Е, спокойно. Аз съм първи, ето. Аз. Дайте думата на тази, струва ми се, че ще гласува за мен. За нещо. Васето печели. Не печели. Сега ще видиш как ще ми даде три точки. Аз за нещо, което не съм направил. Не ми пука кой ще спечели, важното е монстъра да загуби. Да, защото са гласували най-много за него. Ето. И това не променя нищо. Променя. Ето, това е Васил, фак. Да. Айде! Защо трябва да търсиш? Що хващаш тази капа на гора да търсиш, брат? Престани! Монстъра! Не ме остана веднага. Айде, аз печеля, мерси за победата. Айде да се ръкостискаме. Мерси, мерси. Застанете! Застанете на победителя! Не си ме бил. Махай се тук аз. Аз си тръгвам, не си ме бил. Айде! Едно, аз си тръгнах. Айде, намерете ме, панах тази гора. Е, виж как хубава боличка. Добре, определено не беше никак лесно, но успях да спечеля, може би за
първи път не съм сигурен и играта не ми крашна, за което съм изключително благодарен и доволен. А ако на вас епизода ви е харесал, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да мислите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Ба-бай и до следващия път!